която позиция се споделя в повечето институцията на българския народ, пак по думите на самия български министър-председател, ако трябва да цитирам точно това число, което той е споменал, 84%, която позиция е, че не бива да се дават по никакъв начин оръжие на воюващите страни в конфликта. Протестът, който ние ще организираме на 6 април, този път няма да свърши на 6 април обаче. Защото няма да е еднократно. Защото това, което се опитва да направят в момента с пълзящата окупация на държавата и с включването на нашата страна все по-активно в военния конфликт, в който ние трябваше да имаме роля, да, безспорно, ние го заявихме още от първия ден на конфликта, но трябваше да имаме роля като посредник, а не тази роля в момента да играе в една. Всичко това нещо нас ни кара да мислим, че ако не се вземат активни мерки, в рамките само в следващите 2-3 чеки, може би седмици, не по-късно, България ще бъде вече наредена като участник в този военен конфликт. Нещо, което ние няма да допуснем, защото управляващият парламентен съвет трябва да разбере много просто нещо. Той не говори от името на българския народ. Дори не говори от името на собствените си избиратели. Може би има една малка прослойка, категория хора, които са по една и друга причина настроени да се включват в войната. Ние не ги спираме, ако искат да отидат. Макар че 7 държави вече заявиха, че не съветват своите граждани да отиват да се включат в конфликта, България не беше сред тези държави. Някой колко много е загрижен за украинците, моля, нека да отиде да се запише като доброволец, хората да си формираха чуждестранен легион. И нека да ни отърве от своето войнолюбие тук, в държава. Защото нас интересуват българите, които са там в момента ангажирани с конфликта, без да има вина и без да има роля в него. И нас интересува половин милионното българско общество, за което и до сега дума не са убедени нашите национални предатели, които ни управляват. Защото те са предатели. Защото само преди 3 дни Зеленски заяви, че ще се подготви специален законопроект, който да даде специален статут на румънците в Украина, които твърди, той са между 300 и 500 хиляди души. А ние, които имаме второто по големина малцинство в Украина, след руското, защото руснаците са някакви милиона, не известно колко точно, ние сме около половин милион, повече сме от румънците. За нас нещо някой да казва, няма и как да кажа. Защото нашият министър-председател се притеснява дори да каже на своя украински колега, също той има ваш колега, защото е президент, все пак, но както и да е, той се притеснява да поставя пред него въпроса за българските моряци на кораба Мариупол. За 17 човека се притеснява да поставя въпроса, разбирате ли? Макар че ако трябва да сме напълно, напълно коректни, на кораба Царев в момента има и 3 украинци. Какво да ви кажа? На украинска държава ни пука за собствените си граждани, че става за нашите. Ама ние сме тези, на които трябва да ни пука. И се оказва, че всъщност е на нашето правителство, кой знае колко много има. Е, кой ще се загрижи тогава за българските моряци? При условие, че българският министър-председател си позволи да изрече лъжи, които днес бяха повторени от неговите представители в неговата парламентарна група. Как българският кабинет се грижи за тях, как даже върви флага на кораба. Бил панамският, той малтийски, но те явно Панама, Малта не прави голям разлика. Акватория, екватория. Както и да е, ние няма да се примирим с това и няма да го допуснем. И нека никой да не си мисли, че ще вкара нашата държава в конфликт тук така. По-скоро ще падне правителството и ще го свалим с всички възможни средства, отколкото да допуснем това нещо. България няма да участва в този конфликт по никакъв начин. И ако правителството иска нещо да направи, нека да знаем от сега си категорично. То работи срещу българския национален интерес. Верно е, че според нашето правителство чужди национални интереси са всички, които са различни от американските. Защото американците ги за нашите. Само че така мислят те. Ние българите не мислим по този начин. Затова на 6 април призоваваме всеки един българин, който мисли като нас, да дойде в 12 часа пред Народно събрание. Да запълним цялото пространство между Народното събрание и президентството на Министерския съвет. И да останем там толкова, колкото е нужно, за да получим гаранции, че марионетният съвет няма да ни вкара в чуждата война.